За втора поредна година в 6 детски градини в Пловдив се провежда стажантска програма за млади хора и студенти от различни държави, озаглавена "Светът като детска площадка". Участие в нея взимат 6 студенти по журналистика, лингвистика, физика и електроинженерство. Те са от Казахстан, Армения, Литва, Украйна и Хонг-Конг. Целта на програмата е стажантите да говорят с децата на английски език, чрез различни игри и дейности да насърчават малчуганите да бъдат активни. Самите деца, идеята е да, така да се каже, да създадат една толерантност в себе си още от малки, тъй като това е изключително важно за 21 век, в който живеем, за да може да няма тези културни различия, за да може да няма тези дискриминационни елементи и децата да израстват в една междукултурна среда. Първата забавачка, в която втори ден гостуват стажантите, ЦДГ Елица в район Западен. Там те се занимават с сборна група от 60 деца и малчугани с специални образователни потребности. Рейчел е на 17 години от Хонг-Конг. Учи журналистика и масови комуникации. В България за първи път, но вече има много нови приятели. Как се чувствате в България? Много ми харесва тук. Хората са изключително гостоприемни, страната ви е много красива. С какво занимавате децата? Основно играем игри. Рисуваме също портрети на всеки един от нас. Повечето деца нямат проблем с езиковата бариера, тъй като изучават английски език в детската градина. Сега играем на топка. Ето, вижте ги в действие, с приповдигнат дух, с по-високо самочувствие, че контактуват и с други етноси, научават, разбират се. Стажантите ще посетят още 5 пловдивски детски градини, като във всяка ще гостуват по една седмица.